През 2002 година Мел Гибсън решава да направи най-реалистичния филм, който да разказва за последните часове и мъченичеството на Исус Христос. Тъй кратко като всички студия се страхуват от такава остра религиозна тема, сцени на жестокост и факта, че героите ще говорят два мъртви езика, латински и арамейски, Гибсън трябва да поеме риск и да направи филма със собствените си пари. В резултат на това картината, както се очакваше, получи възрастова граница. 1.6 и, въпреки че това не попречи да стане един от най-печелившите филми в тази категория в света, приходите възлизат на $600 милиона и влизане в различни списъци с топ филми. Съвпадения. Инциденти, свистващи снимките на този филм. Много от тях, в светлината на повдигнатата тема, изглеждат много загадъчни. 33. Едно от най-големите предизвикателства. Пред Гибсън е изборът на главната роля. Любопитно е, че когато американският актьор Джеймс Кавизъл идва на кастинга, той дори не знаеше кой ще му бъде предложен да играе. Така че, когато носителят на Оскар режисьор и актьор от култовия «Смело сърце» се свързва с него и предлага ролята на Исус, Кавизъл е много изненадан. Трябва да разбереш, че ако играеш Христос, вече все по-малко ще ти предлагат нови роли. Това е риск да загубиш работата си, казва Гибсън на актьора. Мел, чувствам, че не мога да откажа проекта. Освен това съм вярващ. Всички ние трябва да носим ксета си и ако не го направим, той просто ще ни смаже с тежестта си. Да го направим, казва му Джим. Джим разказва на Мел за едно неочаквано си падение. Мел, не знам дали забеляза, но инициалите ни, JC, Джеймс Кавизъл. Същите като тези на Исус Христос на английски. А сега съм на 33 години, същата възраст, на която е Исус, когато умря на ксета, казва Кавизъл на смаяния Гибсън, който не обърнал внимание на тези факти. Освен странното съвпадение с възрастта и инициалите на изпълнителя на главната роля, по време на снимките на «Страстите Христови» се случва още едно мистериозно събитие, което много вярващи биха изтълкували като знак. Свише. Основната част от филма е заснета в Италия в студио Синасита, но за някои сцени е необходим стар град. Изборът на Гибсън падна в Хукрако, призрачен град в провинция Ематера. В един от снимачните дни от нищото се появяват облаци и започва гемотевична буря. Една от моните, за ужас на всички присъстващи, оцелва. Джеймс Кавизъл. И най-невероятното беше, че той изобщо не пострадал. Видях дим да излиза от ушите на Джеймс Кавизъл, казва помощник режисьор Иан Емикелини в интервю. Това беше най-невероятното нещо, което съм виждал в живота си. Той оцеля по чудо. Най-ужасните сцени във филма, където Исус Христос е бит от римски войници и след това прикован на ксета, Джеймс Кавизъл изкълчва и в една от сцените, където Джеймс Кавизъл носи тежк дивен ксет, тежащ около 70 кг, той се спля и пада истински. Кавизъл почно разказва, че не му е било трудно да изиграе страданието на Исус на Голгота. От многопластовия грим се появиха възпаления по цялото тяло. Венчето натискаше толкова силно, че получих мигрена. Освен това беше зима, но трябваше да играя почти без дрехи. След това тази дислокация, която постоянно ме притесняваше. В много моменти на снимките наистина усетих присъствието. Набок на снимачната площадка, присъствието на нещо неосезаемо, това беше с мен и ми помогна да се справя с всичко това. Ролята на Сатана в Страстите Христови, мистериозен герой с качулка, който се появява в ключови моменти от филма, като например сцената, в която Исус се моли в Гетсиманската градина, се играе от италианската актриса Розалинда Челентано. Между другото, това е дъщеря на актьора Адриано Челентано. Актрисата каза, че по време на снимките на филма тя и други актори са видели мистериозни мъже, облечени в бяло. Те давали съвети как най-добре да се пресъздадат определени сцени. Странно е, че никой, дори самите творци, както се оказва по-късно, не познават тези хора. А след края на снимките никой не ги вижда.
Отново. Кои са те? Може би това е.